Здравейте! Намирам се в новото бижу на Магама, а именно новооткритият салон, който се намира в град София, булевард Патриарх Евтим 51. Днес ще ви запозная с новият каталог на Катифе и най-вече с новите 7 руси цветове, които ще приложим върху нашия модел и по-късно ще имате възможност да видите резултат от тях. Това беше от нас за вас. Надявам се новите цветове да са ви харесали. Можете да ги намерите в цялата дистрибуторска мрежа на Кадифе и Магама, както и в новооткрития салон и магазин на булевард Патриарх Евтимий номер 51. Заповядайте!